Първият въпрос, който бих искал да ви попитам, какъв подарък бихте искали да получите на 8 марта? На първо място цвете, роза. Внимание. Цветя. Какъв подарък бихте подарили на 8 марта? Как мислите? На 8 марта всички подаряваме цветя. Със сигурност внимание, да си отделиш целия ден за този човек. Какъв най-необичайният подарък, който сте получавали някога за 8 марта? Нищо. Нищо. Това не е много необичайно, реално. Ти се запасил до Да, последния момент. аз в последния момент винаги избирам подарък. Кой е най-безполезният, може би, подарък, който сте получавали за 8 марта? За домакинството би било доста неподходящо като подарък. Може би ключодържател. А добре, ако получите една книга, която е подарък, но ще пише названието "Как трябва да бъда идеална жена". Ще го замерям с книгата. Какво бихте искали да пожелаете на всички жени? Пожелавам им да са красиви, да намерят това, което търсят. Да си изкарат много хубаво на празника. Пожелаваме весел празник!